България е освободена само от руски войски. Руският патриарх не е длъжен да разбира обществените мнения и затова е казал това, което му е направило впечатление. Това заяви народният представител от Обединени патриоти, професор Станислав Станилов пред канал 3. България е освободена само от руски войски. В тези войски, руски войски, са били, наборите са били от поданиците на руски император, който е император на цяла Велика, Мала и Бяла Русия, княз на Финландия, крал на Полша, княз на България, унази другата България, войската и прочие. Значи, тези хора са поданици, тъй като призовава решението да се воюва, го взема руски император, благословен от руската православна църква. Затова патриарха реагира по този начин. И стимул ли е по този начин да реагира в присъствието на българския президент? Ама аз това го прочетох, той, което го е казал, и аз в тази реакция не виждам нищо, кой знае какво. Аз ако бях, нямаше да реагирам наистина така, но руският патриарх не е длъжен да разбира обществените настроения на българския народ, той отказва това, което му е направило впечатление. Той за себе си, пак ще повторя, той за себе си е прав, или по-скоро това е обяснимо, защото той все пак е глава на тази църква, която е подкрепила войната, която е давала пари на руския червен кръст, която е купувала на българските опълченци, купувала оборудване и така нататък. Да, хитрата и това.